Уважаеми приятели на пътешествията и почитатели на историята, днес ви каня на едно емоционално и вдъхновяващо пътешествие във времето до един от най-живописните и мистични кътове на българското Черноморие – древния Несебър. Представям ви един изключителен паметник, който бележи върховия етап в строителството на църковни сгради през средновековието и носи в себе си духа на едно отминало, но славно време. Храм Свети Йоан Алитургетус, или както още е известен, Свети Йоан Неосветени. Погледнете тази църква. Въпреки че е пострадала от гнева на земните недра и прищевките на времето, тя все още се извисява непоклатима и вторачена в безбрежното море. Чувате ли шума на морето, шепчащо за легенди стари и за истории хилядолетни? Чувствате ли вятъра, брулещ безпощадно фасадата и тъй красива? Свети Йоан Алитургетус е поема в камък и тухли. За тази поема разказвам в моята публикация, връзка към която оставям в коментарите на тази лента.